Да ви споделя аз как си изяждам ретинола. Няма лято, няма зима. Едно бурканче в хладилника винаги има. Скоро гледах една корейска влогърка, която обясняваше, че тяхната опъната и сияеща кожа се дължи на първо място на храната и след това се поддържа от добрата им козметика. Тя обясняваше, че почти не минава ден, в който да не е яла моркови. Ако не пресни за салата, то насолени от буркан. Приготвят се много лесно, само с сол. И ги оставяме за една седмица до 10 дена за ферментация на тъмно място с умерена температура около 25 градуса. Почистените моркови нарязваме на тънки колелца или лентички. Претегляме и добавяме 2% сол от количеството на морковите. Например, на килограм моркови ще добавим 20 грама сол. Сега ще го разбъркам внимателно и ще го оставя за 20-30 минути. Морковите да омекнат и да си пуснат водичката. Натъпкваме ги в буркан и ги притискаме с нещо, за да останат напълно покрити от собственият си сок. Поставяме буркана в друг съд, защото е възможно да изкипи при ферментацията. След около седмица прибираме в хладилник и си похапваме с удоволствие. И не само ще имаме сияеща кожа, но и здрав стомах, защото ферментиралата храна е пълна с натурален пробиотик. На кой му трябва пробиотик от аптеката, когато може да си направим натурален?